изискан, прост, преносим, стилен. Устройството Wentong версия 1 започва нова ера на здраве и благополучие. Комбинира хилядолетната китайска традиционна термална терапия с най-съвременна модерна технология. Започвайки от акупунктурните точки на краката, то свързва меридианите в цялото тяло, за да осигури цялостна защита за човешкото здраве. Устройството Wentong версия 1 преосмисля термалната терапия, укрепва клетките на тялото ви, излъчва топлина отвътре навън. Енергийният панел Wentong, оборудван с вграден високотехнологичен генератор на енергийни вълни. Той излъчва топлина отдолу нагоре, отвътре навън, достигайки цялото тяло и усилва топлинната енергия на тялото. Загряващ колан, използващ далечна инфрачервена технология, прониква дълбоко в тъканите на тялото. Предлага нежна и непрекъсната топлина, ускорява кръвообращението и помага за облегчаване на мускулната умора и подобряване на гъвкавостта. Панел с червена и синя светлина, с функции както на червена, така и на синя светлина. Червената светлина прониква подкожно, подобрявайки метаболизма, а синята светлина осигурява антибактериални и противовъзпалителни ефекти. Тя също така добавя функции на червена и синя светлина на краката за комбинирана грижа. Функцията на плазмата създава среда с висока концентрация на положително и отрицателно заредена енергия, за да убива и инхибира бактериите. Тя също така пречиства въздуха и го прави свеж и приятен. Специален кондуктивен гел предлага отлична проводимост за по-добра ефективност. Интелигентен интерфейс, лесен за управление, голям педал за крака, готов за незабавна употреба, компактен и изискан, преносим за опит. Трите компонента работят заедно, за да осигурят термотерапия за цялото тяло, възстановявайки енергията и повишавайки имунитета. От топлина, от любов, интелигентно осъзнаване, топла защита.